Хрупкави банички. Към 300 грама настъргано на едро ренде краве сирене добавям 3 яйца и разбърквам. Плънката е готова. Използвам 400 грама готови ръчно точени кори за баница. Продават се по 3 броя в опаковка. Всяка кора разрязвам на 2 по диаметъра, правя още 2 разреза и се получават 6 големи триъгълника. Така постъпвам и с останалите кори. Получават се 18 големи триъгълника за 18 банички. Всеки триъгълник намазвам тъничко с трапезна майонеза, слагам една супена лъжица от плънката и правя поричка. Края слепвам с вода. Така постъпвам с всички триъгълници, докато свършат. Разбърквам 2 яйца. Всяка баничка топвам в яйчената смес, а след това в домашна галета. Обикновено правя по 2, за да става по-бързо. И така докато свършат. Загрявам слънчогледово олио, без да усилвам котлона, и пържа подготвените банички. Ето ги, невероятни са, хрупкави и много вкусни. А за този звук просто няма какво да кажа.